И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Филипо 2012 и тук с мене Митко! Или... Арсево! Добре, все едно. Нема все едно. Все едно. И днес ще покажем как играем на ОМГ. Ела на Survival. Там съм. И днес ще играем Survival. Както виждате, сме си направили ферма за какао бинс. Едно е пораснало. И чакаме той да дойде. Нямаме храна, затова сега ще ходим за храна. Я си бе. Те ще тъл мангал. Айде. Тук няма PvP. Да, това е едното яко нещо и като паднеш от висока не си хъбиш сърцата. Да, и когато мреш не ти вземайте. Има демидж индикатор. Ти имаш. Тичай! Аз съм херо, бран с червени очи. Аз ще умра, за да имам достатъчно бутчета, разбрали? И аз. И достатъчно живот. И аз съм на две сърца. Ще пукна! Добре. Аз съм на същото място, където си бях. Къде си? Където умрях. Ако се губиха айтамите, има баг. Така че... А това никога няма да се случи. Къде има пълна волната лилия, бе? Кога щупиш? Ресна ме! Какво? Нищо, какво да напиша да си отида в холма? Ами... Тъпа Афлики 2012. Чема тъпите водни лилии? Абе, при мен си, бе, споко е. Нали сме на пътешествие за храна? Да, брат, аз стоя върху една водна лилия. Защо на лилиите? Защо? Как ще нарежда? Защото са отровни ли? Да. Вау, не знаех. Добре, сега няма да стоя на линиите. What the fuck is this? Jump! Тъпа аз е сега. Ама аз съм за теб. Тъпа аз е сега. О, ти на там отиваш, бе. Чш. Че? Ти паса камара, бе. Отворете! Чук! Добре, дами и господа. От тук ще правим екстремно си. Овца! Овца на 3 часа! Брат, що сървава е много тъп. Да играем в друг сървер. Не. Добре ми напиши IP-та на други сървъри. Чик, нали знаеш, че още не знам как се спира на пауза с фрапс. Ако снимах с фантазия, чак да се оправим вече. Няма смисъл да пускаш на пауза. Знаеш ли, че ти разбираш ли какво е самия да ти да снимаш? Като летна от сервера, нали знаеш, че ще стане тъпо. О, кочето е за мене, мангал. Ко? Ко? Не. Аз ще го открих, бе, Макса! Ай, не са, бе, тук има много кол. Да ти я мама, да, аз ще отида на друго място. Чек, когато ти дам кол. Ще ми го открадна крадец на... Аре, бе, да си го разделиме. Няма, аз ще помних. Може да ти ги разделим. Така. Но пък имам и Iron Ore.
Окей. Крави, прасета. И чек деда сервера да беше на 1.8, щяхме да си имаме агнешко. Щехме да имаме и зайци. Да. Ама нямаме рабит с фул. Може да имаме такова за броня. Да. Въпреки, че не знаем как се прави. Хубаво! Трябва да ми кажеш друг скин с... За какво че е друг скин? Ако с друг скин, то ще я дам. Да ми хареса. Да то... Сега избичих се. Имам 18 блокчета кол. 15. А, не, някой има други 15 айрон. Блокчета, айрон. Тук има медна арина. Ко? Нищо. Меда на нинджа. Аз ще пренощувам майка. Къде отиде, бе? Отиде на майка си Райна. Скелетон. The fucking skeleton. Я ще стъпва до мене. Bitches. Ко? Стъпва се до мене. Що? А ти знаеш ли как да ми приемеш? Да. Не знаеш! Да? Ето телепортира се до мене, живо. Фак. Нас. Къде си пак? Замухна! Аз направя! Искаш ли да те удара скока, бе? Вот. Няма PvP. Знам. Бил. Пак тук пак не мога да чупиме дърва. Шиебам. Аз това тук, аз го щупих. Брати, искаш ли да направим така? Аз ще направя един нов свят и аз ще пратя просто да играем. Да не знаеш, че трябва да си направи сервер. Как се прави сега? Питай Борто. Той има. Трани хамачи и ще проверя в интернет. Еми, свали си хамач. Хамач? Аз няма да ти го пращам да ти бъгна компа. Всичките ти иконки да станат на хамач. После нищо няма да отвориш. После ще се чудиш как да го правиш. Хамачи Дано. Да, хамачи Дано! Знаеш какво е това? Свали си хамачи и свали. Свали хамачи. А знаеш ли какво е? Кой не знае? Ма, откъде си го свали? От софтоник? Ами, свалих си го от Павел. Свалих си го от пращането на Павел Павлов и от Данов. На Павел и от Данов Павлов. Може би после ще излизаме, за да му дам якито, което е в мен. Нали така, Митко? Свала маска, мацу! Свала маска, тъпцу! Ворето е бил на риба, а ние тук си оцеляваме. Аз си оцелявам. IP-то ще бъде в описанието. Както и моя хубав скайп. Който иска да снима с мен, да казва. Ние с... Ама на 1.8 ли искаш да снимаме? Да, на 1.8. Да може си на...
и без камък. А? То и без камък. Знаеш колко е трудно без хамачи, бе? Ти добре ли си? Знаеш колко неща трябва да сваляш? Право. Право ти! Не ти се говори. Не, сериозно, не ми се говори. Да, аз в 3 часа ще ходя на матч. Нали, Текси ЦСКА. Така че... Ако ще излизаме, да излизаме, защото е 1 часа. Добре, щом си искаш якито в понеделник. И викаш... трябва да се задържи го. Майнкрафт, Майнкрафт 1.7.2. Ела паяче малко. Сега ще изям. Ела. Не ми даде око. Моята пая. Ще да изям неговото хубаво око. Знаеш колко е вкусно? Мите, искаш ли да ти дам окото си да го изядеш? Не благодаря. Спокойно, аз имам резервни бурканче. Не ме се. Иначе бих хапнала. Не знам. Япи се. Аз тук не тичам. Прасе! Кокошка! Овца! Кручка! Кручка! Добре, мисля да свършваме епизода. Ко ще кажеш? Благодаря! Свърши! Че гледахте това видео. Аз бях в Леки 2012, тук с мене беше Арис Влог. И това беше от мен. Умрях. И до виждане. До виждане.